викам Любе Спасов от село Живалево. Роден съм 18.3.1937 година. Гайдата го почна от 7 години при овци. Овци пасо, гайдата учил. Свиро, па у школа като идеше, тамо учител ни беше Илия Китанов. И я у школа иду учу и носеше и гайдите у школа. Идемо на екскурзия, како деца на екскурзия што идемо, водене на екскурзия и я гайдите го свирише още тогава. Па рече си от 7 години како съм засвирял, па до 65-6 година не го остави от руки, а после го малко, пошто децата ми настана малко на руки, подпадна малко, куќа прави украто, куќа прави село, лојзе прави и малко го подпушти гайдата. Меѓу кога децата ми се оженија, ја го гайдата пазема на рука и от тега до ден денеска гайдата го не изпуштам из руки. Викат ме, нон-стоп ме викат на екскурзия. Иду на екскурзия свиру. Гости, ви што ми спрашувате, добре дошле, да има кој да чека, кој да ме пречека, да ви дава Господ здрави, и сила, от неба да тече, от земја да расне, у поле берекети, у стока ковети, у народ здрави, у држави мир, ум и споразум, у млади приплод, Господ здраве и среќа да ви дава.